искам да ви представя хората, с които ви забавляхме тази вечер. Това са Берковската духова музика с ръководител Красимир Цветков. Моите приятели Мартин Аврамов и Валентин Александров, които откриха концерта. Финалистът от Танцувай с мен 2, Мирослав Христов и улиците танцори от Харманли. Излезте напред. Напред. До мен. Напред. Страхотния Памбус и Мария Агапио. Напред. Напред, тук при мен. При мен, при мен, тук при мен. Фолклорна формация Етника. Напред. Напред, излезте напред. Моите момичета от балет Мага Данс. Актьорите Мариан Бачев. Виктор Калев. Краси Радко. Победителката в първия Music Idol Невена Цонева. Представя ви Емануела. Приятел, самотният ездач Миро. Представя ви Кукове. Стара Загора. За мен беше чест да сме заедно с вас. Благодаря ви, че изживяхме това заедно, защото без вас то нямаше как да стане, нямаше да се случи, защото само сред вас аз се чувствам жив. За мене, вие сте България, и вие сте България, и вие сте България!